Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. С пистолет в клас. Случаят не от американско училище, а от столичната френска гимназия. 18-годишен ученик влязъл в час по история с газов пистолет. Оказва се не за първи път. Как е допуснато това и какво казват от училището? Започваме. Тялото на жена беше открито в септична яма във Варна. Кой е заподозрян за убийството? Блокади срещу българи. В Северна Македония се организират протести, които да попречат на българи да почитат Гоце Делчев на 4 февруари. Ще се изиска с нота от страна на Република Северна Македония да бъде осигурен достъпа на хората, които пътуват до там. От раните си почина Саша Андреев. Той беше част от българската хуманитарна мисия, обстрелвана в Украина. Не би взел непредвиден риск, но истината, че там ситуацията много бързо се променя. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Млада жена, изчезнала в новогодишната нощ, беше открита мъртва във Варна. Арестуван е приятеля ти. В неговия имот, в септична яма, е открито тялото на 31-годишната жена. Тя се издирваше от 7 януари, след като майка й подаде сигнал в полицията. Повече за жестокото престъпление ще научим сега от нашата репортерка Татяна Кисиова, която е на мястото на престъплението. Добър вечер. Намираме се в местността Траката, улица 16, пред въпросният имот, който виждате зад гърба ми, където в неизползвана септична яма е намерено тялото на младата жена. Предполага се, че точно тук тя и 39-годишният ти приятел са посрещнали нова година и вероятно между тях е имало конфликт. Накратко, след подадения от майката сигнал, в началото на месец януари от полицията са проверили всички адреси и места, които обичайно е посещавала жената. Проверени са и всички местности край Варна, но полицаите не са открили никаква следа от нея. Съмнението така пада върху приятеля и проверен е имотът му. Така е открита септичната яма, която е била добре маскирана с пръст и клони. Мястото приличало на горичка. Тялото на жената е открито днес. Задържан за 72 часа е 39-годишният ти приятел, съобщиха от прокуратурата. Мъжът е привлечен към наказателна отговорност за умишлено убийство. Съседи казаха пред екипа ни, че са виждали младия мъж, но не го познават лично. Тук все още има полицейска кола. Имотът, както вероятно виждате, е запечатан. Продължаваме да следим случая. Очаква се в утрешния ден да има повече информация. Татяна Кисиова от Варна за жестокото убийство там. Сега към една друга изключително опасна ситуация, която повдига и темата за поведението на учениците и за сигурността в училище. Ученик извади пистолет в класната стая. Това се е случило в час по история в 9-та френска гимназия в София. Свидетели са съучениците му, които твърдят, че това не се случва за първи път. Оказва се, че срещу същото момче са подавани и други сигнали за агресивно поведение. Това обаче повдига поне няколко въпроса. Например, знаели ли са и от управата на училището за оръжието? Каква е ролята на родителите, след като се оказва, че пистолетът е законно притежаван от момчето? И какво ще последва? Тихомир Игнатов разговаря с директора на училището и с свидетели. Сега му казваме добър вечер, за да научим повече. Добър вечер. За неприятния случай стана ясно от публикация на ученици в Фейсбук. Оказва се, че срещу момчето са подавани и друг път сигнали за агресивно поведение. Твърди се, че той е заплашвал и друг път своите съученици. От ръководството на френската гимназия заявиха, че става въпрос за проблемен ученик. Признаха, че са сигнализирани различни институции, но без резултат до този момент. Най-тежко
най-тежкото наказание по този случай може да бъде преместване в друго училище. Решението може да бъде взето от педагогическия съвет. Цялата хронология на този случай вижте в следващия репортаж. Ученикът извади опълнител и започнал да го зарежда със съчми по време на час по история. Съучениците му веднага потърсили помощ. На място дошли учители, които успели да изведат момчето. Родителите на ученика отказали да дойдат, а случаят бил поет от полицаи на Първо районно управление. Полицаите проведаха своето разследване, разговаряха с ученика, установиха в неговата раница наистина наличие на газов пистолет. Имаше съчми също така. Ученика представи и документ за законно притежание на това оръжие. Показания са били снети от всички ученици, присъствали в класната стая. Той не е заплашил конкретно никого по неговия разказ и по разказа на съучениците, но това не е причина децата да не се страхуват. Самия факт, че той притежава оръжие, вече е достатъчна заплаха. Затова ние сме действали веднага. Това, което сподели самия ученик, че след училище имал намерение да се разхожда в гората на Горна Баня и да стреля за упражнение. За случая става ясно от Фейсбук пост, подписан от името на ученици 12-ти клас, профил история. 18-годишното момче не за първи път носи в себе си оръжие на територията на училището. Преди ученици от гимназията са го виждали да носи в чантата си ножове и боксове. Той неведнъж е проявявал агресивното си поведение към другите. Дори е имал случаи, в които е отправил заплахи към свои съученици. Учителите са наясно с проблемното му поведение. От училищната управа заявиха, че досега не е имало сигнали ученикът да е носил в сградата оръжия, като метален бокс или нож. Самият ученик е с проблемно поведение. Бих казала в дадени моменти будещо въпросителни. Отдавна работим с този ученик и с неговото семейство. Работата ни е изключително трудна. Само в рамките на тази година два пъти сме се обръщали и към за съдействие към семейството и към социалните служби. За сега нямаме подкрепа. Във Фейсбук учениците твърдят, че срещу техния съученик са подавани многократно сигнали. След този случай не се чувстваме сигурни в училищната среда на 9-та френска езикова гимназия. Докато не се предприемат адекватни действия, това чувство на несигурност ще остане. Със своето бездействие ръководството на гимназията допусна това нещо да се случи в елитно столично училище. Директорката обясни, че в училището няма метал-детектор, нито има практика да се проверяват раниците на близо 1000 ученици преди влизане, тъй като това означава да идват час по-рано. За всяка санкция за ученик, директора не взима еднолично решение, така както, за съжаление, пише в социалните мрежи, че директора не е взел мерки да премахне ученика. Аз не мога да премахна ученик. Това като решение се взима от педагогическия съвет. Ученикът е с наложена забрана да посещава училище до края на учебния срок, който приключва още във вторник. Продължава разследването на скандалния случай в Асеновград, за който ви съобщихме вчера, в който се предполага, че учител е имал сексуална връзка с непълнолетна своя ученичка. Вече образувано досъдебно производство и разследването продължава, съобщиха за БНТ от районната прокуратура в Пловдив. Мъжът беше задържан вчера за 24 часа в районното управление в Асеновград. Очаква се държавното обвинение да прецени дали ще повдигне обвинение на учителя и какво точно ще бъде то. Днес момичето е било разпитано пред съдия. Семейството е предало на полицията телефона на момичето с чатовете с учителя. И на фона на всичко до тук, две проучвания, свързани с децата. Те идват да покажат много за ежедневието, в което са потопени, и да разкрият как реалното общуване често намира своите заместители в мрежата с всички последствия от това. Над половината от децата във Варна, например, влизат в социалните мрежи поне 5 пъти на ден. 25% са в интернет, 5 и повече часа дневно. Петко Петков продължава по темата сега. Макар изследването да показва лек спад на тормозените в киберпространството деца, все още притеснително високо става процента на тези, спрямо които е имало неприемливо отношение в мрежата. Агресивното поведение в интернет често се пренася и в реалния живот. Днешното дигитално поколение споделя малко от живота си онлайн и децата мислят, че могат сами да се справят с опасностите в мрежата, но това не винаги е така. Затова е много важно родителите да говорят с тях по темата. Повече разказваме в следващия репортаж.
Тревожен факт е, че близо 60% от децата у нас са били тормозени в социалните мрежи. За сравнение, в Европейския съюз процентът е 50, а в Израел 33, един от най-ниските в света. Причината – учители и родители посвещават повече време на тази тема с децата. Социални мрежи, които използват деца и които използват родители, са различни. И много често родители просто и нямат представа какви опасности крият в тези други социални мрежи, които са по-популярни сред деца. Изследването показва, че не се забелязва особена разлика в навиците и времето за престой в мрежата сред учениците. Приложенията, в които сърфират, също са еднакви. И съм ютубър. Предпазвам се, като не влизам в лоши медии. Там гледам футболни видеа. Не влизам в други социални мрежи, защото като говоря с мама и тати, ми казват, че може да има опасни работи в тях. И трябва да внимавам да не влизам в някакви страшни игри, ако пишат нещо, да не вярвам на всичко. Разговорът на родителите с децата е от голямо значение за безопасното сърфиране в социалните мрежи, напомнят специалистите. Много важно родители да разберат какво правят децата им в киберпространство от една страна, от другата страна децата трябва да знаят, че ако има най-малкото притеснение в киберпространството, трябва веднага да го кажат на родителите си. Най-често децата сърфират през мобилния си телефон. Всички са посочили, че следват най-вече актуалните за тях инфлуенсъри и ютубъри. Според психолози, социалните мрежи имат силен въвличащ ефект върху децата. Те бързо започват да споделят и да се доверяват. Всичко това води до един заседнал живот. Стоенето в къщи, изолацията, оттам съответно килограми, депресии, тревожност. От друга страна, повишаване на агресивността. Повечето от децата заявяват готовност да говорят с родителите си, ако има опит да бъдат тормозени онлайн. А родителите не бива да пренебрегват тези сигнали. След обстрел в Украйна почина Саша Андреев. Той беше в екипа с българска хуманитарна помощ на инициативата Капачки за бъдеще. Преди дни бусът им беше ударен от минохвъргачка. Саша е шофирал и именно той е поел основния удар. Оцелили са го два шрапнела. Ангел от България и Саша от Украйна. Двама мъже и една цел – да помогнат. И успяват. Вдъхват надежда на нуждаещите се няколко пъти от началото на войната. Саша е може би най-опитният като водач. Това му беше 11-та мисия в Харков. Не би взел непредвиден риск, но истината е, че там ситуацията много бързо се променя. Място, където до вчера е било сигурно, това не означава, че днес е сигурно. Последната мисия обаче е единият, който вече е загубил и дома си, и брат си, губи и живота си. Саша, нека да кажем, че сваляки го от колата, той все още говореше, беше контактен. За около 10 минути успяха само с един буш, на който беше с пробита радиатор да долият вода, да го закарат в лечебница. Там буквално мога да кажа, че полеви условия го закърпват, след което вече се го пренесли и прекарали в болницата в Харков. Наложила се втора операция, но заради тежкото му състояние и усложнените условия не успели да го спасят. Невероятен шанс, че снаряда пада 2 метра, може би пред буса, а не върху самия бус, защото тогава вече мисля, че нито един нямаше да оцелее. Групата успява да закара близо 80 генератора на останалите без електричество болници, детски градини, училища и центрове за подкрепа на пострадалите от войната. С бронежилетки в екипа по време на пътуването обаче били само двама души. Лазар е един от тях. Удариха ни с минохвъргачка. Аз се здобих с малко парченце от шрапнел, пробило ветровката и спряно в якето, вероятно от през рамката на бронята отдолу. В момента на взрива първо ни гръмнаха главите. След това чух шофьора да крещи от болка, понеже освен шрапнелите беше отнесъл и основната сила на ударната вълна, защото мината гръмна буквално в лицето му. За щастие сънародниците ни се отървават само с оплаха, но са готови с още по-голяма мотивация да се върнат и да помагат на тези, които имат най-голяма нужда. Ситуацията в карловските села Богдан и Каравелово мобилизира трима министри. Наложи се те да отидат на място, за да обяснят защо 5 месеца след бедствието жителите не виждат промяна и нещо повече, изправени са пред същата опасност от наводнение. Там, знаете, от вчера действа частично бедствено положение. Тежка техника разчиства деретата и реките, за да се предотврати ново мащабно бедствие заради повишилите се води. Регионалният министър съобщи, че през февруари и март ще са готови проектите за възстановяването на пътищата и инфраструктурата в
наводнените и пострадали села. За това са отделени 20 милиона лева. След последния дъжд, хората в Богдан и Каравелово се върнаха към кошмарния 2 септември. Как да не живеем в стрес, като водата беше и до там. Така. И ще дойде отново надолу. Притесненията им сега са, че на места нивото на реката се е покачило. Идвах поне 2-3 пъти вечерта. Нивото се покачва по-малко, по-малко. Наносите слизат отгоре от Балкана. Именно огромното количество неразчистени наноси създават риск от ново бедствие. Речните корита ще продължим да ги чистим. За 2 месеца наносите, които слизат от Средна гора, които водата носи, направих така, че във върховите участъци на реките дълбочината е 60 см. Точно за това обявих частично бедствено положение, за да не допускаме нова рискова ситуация. Той е горски фонд там. Те трябва да го почистят. Това не е работа на кметът на общината. Те първа ще се търси начин горите да се разчистват. Гори не са се чистили по този начин. Няма такава практика изобщо. Тъй, че насипите, които слизат системно надолу, трябва да бъдат изгребвани, докато си възстанови нормалния режим на реката. Успоредно с почистването се работи и по проектирането на инфраструктурата. За ново речно корито, ремонт на пътища и изграждане на мостове. Държавата е отделила 20 милиона лева. Някои от проектите ще са готови през февруари, други през март. Аз мисля, че е по-добре да имаме проекти и да имаме гарантирано качество, отколкото в момента не се някой да влезе в средата на зимата и да изгражда инфраструктура, която няма да е годна след една година. Според министър Шишков, процедурите не могат да бъдат съкратени. Знаете ли кой може да облегчи процедурите? Парламент. А не служебен кабинет. Тази позиция на служебния регионален министър беше оспорена от депутата от ГЕРБ СДС Николай Нанков. По думите му, с промени в закона за защита при бедствия, приети още през 2016 година, се дава възможност на държавни общински власти за по-бързи действия. На момента, при случване на бедствие, когато бъде обявено бедствено положение, да започне строително ремонтни и възстановителни дейности, без обществена поръчка, без проект, на момента. По прогноза, нови обилни валежи не се очакват, но ситуацията ще се следи внимателно, увериха властите. Аз съм изпратила екипи от басейнова дирекция, източно-беломорски регион, които обикалят и по притоците, по цялото течение на реката. И те ще дежурят и събота, и неделя, докато се вдигне частичното бедствено положение. Ситуацията в село Слатина към момента е спокойна. При нужда и там ще бъде обявено частично бедствено положение. На финалната права на мандата си Народното събрание прие на първо четене механизма за разследване на главния прокурор. В пакет обаче са още промени, които дават възможност да се обжава отказа за образуване на разследване, както и възможността разследващите полицаи да започнат досъдебни производства не само по неотложност. Въпросът сега е дали изтичащият живот на този парламент ще е достатъчен тези промени да бъдат гласувани и на второ четене. Т.е. окончателно. Иво Никодимов проследи дискусиите и дебата днес. Иво, какви аргументи за и какви аргументи против се чуха в залата? Добър вечер. Аргументите за и против не се чуха, защото дебата беше повече политически, отколкото експертен. Всички декларираха, че механизъм за разследване на главния прокурор трябва да има. Но част от депутатите отбелязаха, че той не трябва да е противоконституционен. Всъщност, обсъдиха се общо 5 проекта. 2 внесени от правителството и по един от Демократична България, Продължаваме промяната и Възраждане. Този на Демократична България не получи подкрепа. Другите 4 трябва пък да бъдат обединени в един общ и по него да се правят предложения за второ четене. До края на другата седмица, когато парламента ще бъде разпуснат, такова време няма. Въпреки забележките, че част от текстовете вероятно са противоконституционни, резултатът, че механизмът за разследване на главния прокурор ще мине на първо четене, беше предизвестен. Ние имаме политическата воля да бъде намерен работещ механизъм за разследване на главния прокурор. Убеден съм, че никой не следва да бъде над закона, но и никой не следва да бъде над Конституцията. Дори Народното събрание в своите колективни решения. От ГЕРБ обаче критикуваха предложените от Бойко Рашков и депутати от Продължаваме промяната промени, които дават право на разследващите полицаи да образуват досъдебни производства не само по неотложност, с аргумента, че това ще върне милиционерщината от отминали времена. Първо, когато говорите за милиционери и за милиционерщина, имайте предвид, че засягате вашия колега Младен Маринов. Тъй като щампа отново се използва нещо друго, ще обърна внимание и на него. Аз много уважавам
всяка една професия. Включително уважавам професията на хората, които се занимават с пожарогасене. Много уважавам. Обаче, знаете ли, предпочитам да бъда комунистически следовател, отколкото комунистически пожарникар. Думите на бившия вътрешен министър провокираха пореден скандал в пленарната зала. Възможно ли е в закона, който приемаме, да вкараме текст между първо и второ четене, който да гласи, че това, което предлага господин Рашков, трябва да се прилага само към него. След няколко месеца, евентуално към градинаря му. Господин Рашков, в репликата си вие направихте опит да уязвите мен, но и голяма част от българските полицаи, които и в момента работят и са завършили това училище. Бойко Рашков отвърна, че хора, които не са юристи, не могат да разберат предложението му. Нашия проект, уважаеми колеги, е по-кратък. По-кратък е нашия проект. Той предвижда няколко пункта. Деформализиране на процеса. Да се променят процедурите, по които могат да се предприемат принудителни процесуални действия. Действия по разследването. Имам предвид и се има предвид по-конкретно освидетелстването на лице, когато липсва съгласие от него, претърсване, изземване и специални разузнавателни средства. От ГЕРБ обаче припомниха на Бойко Рашков, че и без тези промени МВР противозаконно е претърсило и задържало лидерът им Бойко Борисов, бившия финансов министър Владислав Горанов и медийната съветничка Севделина Арнаудова. Понеже вие сте прав, аз не съм юрист, промените, които предлагате, ще засегнат ли градинари, които са намесени в пране на пари и във внасене на огромни суми извън Европейския съюз в България в полза на един бивш вътрешен министър, сегашен народен представител. Лапсус при изказването на Георгиев предизвика ново напрежение в залата и спор кой да вземе думата за реплика. Тя беше дадена на Радостин Василев, който подари на Георги Георгиев изкуствени ръце. Уважаеми господин Рашков, вашата лекция по НПК, производство за образуване на досъдебни производства, дефицитите на системата ни предизвикат тежки психически разстройства в колегите от ГЕРБ и конкретно господин Георгиев. Тези две ръце съм ги донесъл за господин Георгиев, от много отдавна съм ги купил. Той има афинитет към ръцете. Той може би си мисли, че като е пуснал брада, няма да го разпознаят на снимката без брада, когато целува. Разпознава се. След 20-минутна почивка за охлаждане на страстите, председателят на Народното събрание наказа тримата депутати. Георги Георгиев от ГЕРБ СДС за нарушаване на добрия тон и Радостин Василев и Бойко Рашков от Продължаваме промяната заради неспазване на реда в залата. Сега, Иво, на въпроса защо депутатите се задействаха чак сега в последните заседания, някой може би биха си отговорили сами, за да не мине. Има ли и друг отговор? Най-краткият отговор е, защото пък основният проект, този на правителството, който, знаете, беше изпратен за препоръки и във Венецианската комисия, е внесен в Народното събрание на 30 декември. Като вземем и почивните дни около Нова година, той е минал през комисия и влязал за първо четене в зала за по-малко от месец. Въпреки това обаче и на този парламент очевидно няма да му стигне времето, за да го довърши. Благодаря ти много, Иво Николаев. А и като гледаме нивото на дебата, ясно е защо и не стига времето. Да, има го и това. И коментар на президента по темата. Според Румен Радев, гласуването на механизъм за контрол върху действията на главния прокурор трябва да бъде приоритет в следващата седмица за парламента, въпреки забавянето на депутатите през последните три месеца. Радев коментира и напрежението пуста София Скопие. И заяви, че очаква властите в Северна Македония ясно да заявят, че побоят над Християн Пендиков е престъпление от омраза. Според него, ако Скопие продължи да блокира българското участие под каквато и да е форма, ще се самоблокира за Европейския съюз. Според президента, парламентът много трудно ще навакса за три дни пропилените три месеца за осъществяване на правосъдната реформа и най-вече създаването на ефективен механизъм за контрол на действията на главния прокурор. А това, според него, е фактор за отпушване на политическия процес в България. Той е неотложен като приемане. Ако наистина всички политически сили имат за приоритет това да се случи, имат една седмица и могат и според мен трябва да го направят. Текстът може да бъде спорен, но той е важна крачка напред. Това трябва да е ясно. Винаги може да има по-добър текст. Но ние най-сетне трябва да предприемем нещо.
Във връзка с побоя над Кристиян Пендиков, президентът заяви, че многото ненаказани случаи на системен тормоз над хората с българско самосъзнание в Република Северна Македония водят до ескалация на физическото насилие. Трябва да е ясно, че случаят с Кристиян Пендиков е израз на десетилетна политика на насаждане на омраза към българите и към всичко българско. И затова е изключително важно този път властите на Република Северна Македония ясно да заявят, че това е престъпление от омраза. Не е битов скандал, не е криминален случай, а е престъпление от омраза. Ако те продължават да блокират български участие под каквато и да е форма, те се самоблокират за Европейския съюз. Това е категорично ясно. Двустранните икономически отношения и транспортната свързаност са необходимо, но недостатъчно условие, за да се решат проблемите между двете страни, смята президентът. А какви са настроенията в югозападната ни съседка? Оказва се, че там в социалните мрежи се организират блокади на пътищата към Скопие. И целта е да бъдат спрени българите, които искат да отидат до църквата Свети Спас, за да почетат паметта на Гоце Делчев на 4 февруари. Днес в телефонен разговор премиерът Гълъб Донев и македонският му колега Димитър Ковачевски обсъдиха необходимостта от спокойно протичане на честванията. Службите на двете страни ще имат работна среща в понеделник за това. Софийската районна прокуратура в същото време образува днес досъдебно производство по заплахите срещу Кристиян Пендиков. Още сега от Александър Марков, който следи темата. В публикации в социалните мрежи се призовават хората от Куманово да блокират пътищата до Скопие, за да бъдат спрени българи да стигнат до столицата. Служебният външен министър Николай Милков очаква властите в югозападната ни съседка да гарантират сигурността на българите там. Ще се изиска с нота от страна на Република Северна Македония да бъде осигурен достъпа на хората, които пътуват до там и като минимум поне представители на посолството ще вземат участие в тия чествания, както това всяка година е било. Службите на двете държави ще проведат работна среща след разговора между премиерите Донев и Ковачевски. Те са говорили и за по-задълбочено сътрудничество, особено в случаите на криминални прояви и заплахи срещу хора с българско самосъзнание там. България търси деескалация в отношенията с Скопие, но при условия. Тя обаче не трябва да бъде такава, която просто връща отношенията на нивото, на което те бяха допреди една седмица. Защото това би било бетониране на репресията. Ако български евродепутати или политици бъдат обявени за нежелани личности в Скопие, това би било безпрецедентно. Аз нямам информация, примерно две страни членки на Европейския съюз да са обявили помежду си такива лица персона нон грата. Нали, това е безпрецедентно и нали, може би ще налага и безпрецедентна реакция. В отговор на Скопие, че прибирането на посланника ни Ангел Ангелов за консултации е неоснователна и непропорционална мярка, Милков обясни, че тя не е взета само на ниво външно министерство. Тя е координирана при нас на най-високо равнище. Това е национален отговор и ние считаме, че той е правилен. Ако те считат, че той е непропорционален, може би не си дават сметка за сериозността на ситуацията. На срещата на четири очи с македонския си колега Буяр Османи в София, Милков е дал ясно да се разбере, че отношенията между двете страни не може да продължават както досега след побоя над Пендиков. Реакцията в България е много силна. В следващите дни, седмици, не дай си Боже, месеци, нещата няма да бъдат такива, каквито са били. Това му казах. Според нашите институции, правата на българите в Република Северна Македония остават незащитени, жалбите им до институциите в Скопие не се разглеждат или получават негативен отговор. Българските институции припомнят също така, че вписването на българите в Конституцията на Република Северна Македония е първото условие за да започне страната същински преговори с Европейския съюз. Премиера Донев е припомнил на Ковачевски, че очакваме Скопие да предприеме необходимите действия за прекратяване говора и престъпленията от омраза, както и за зачитане на правата на македонските българи. Продължаваме. Промяната и Демократична България сезираха Конституционния съд за промените в изборния кодекс. Според депутатите от двете групи, машинното гласуване се е превърнало в отпечатване на бюлетини, машините в принтери, а комисиите в секциите ще броят разпечатките така, както го правят при изцяло хартиен вод. Другата причина за жалбата е, че с така приятите промени не всички избиратели ще имат избор как да гласуват. С машина или хартия. В секциите с под 300 избиратели, например, така възможност за избор няма да има. Хората, които гласуват в подвижни секции, т.е. хора по домове, хора с заболявания, хора неравностойно положение често пъти, те също нямат право на избор. Превръщането на
машинното гласуване в на практика едно отпечатване на бюлетини, е второто нещо, за което сезираме Конституционния съд, защото машините, с които се гласува, трябва да отговарят на някакви стандарти в крайна сметка. Това, което ние направихме, и т.е. мнозинството направи в рамките на Народното на 48-я парламент, тотално обезмисли машинното гласуване. То не отговаря на обичайните стандарти за такова. Най-големият независим руски сайт вече е поставен извън закона в Русия с мотива, че заплашва конституционния ред и националната сигурност на Руската федерация. Медуза беше обявен за нежелана организация. Ще продължи ли да работи сайтът и какво ще се случи с неговите сътрудници от Биляна Бонева сега? Споделянето на статия от Медуза вече подлежи на наказание в Русия. Санкции може да има дори, ако текстът е стар и разпространен в социалните мрежи преди години. Единствено безопасно за руските граждани и хората, които живеят в Русия, е да четат Медуза. За копиране на връзка, за цитиране на Медуза, за взаимодействие с сайта или за оказване на помощ, наказанието може да бъде 6 години затвор. Създаден през 2014 в Латвия, през годините Медуза се превърна в един от най-четените и цитирани руски сайтове. През 2021 руските власти обявиха медията за чуждестранен агент. През 2022 сайтът беше блокиран от Федералната служба за надзор на медиите. А сега към досието на Медуза в Русия се добавя и нежелана организация. С първи минути войни. Не бяхме изненадани. Изненадани бяхме, че това се случи толкова късно, защото го очаквахме още от първата минута на войната. Журналистите от Медуза ще продължат да работят от Латвия. Най-голямото притеснение пред редакцията остава сигурността на читателите и сътрудниците, които живеят предимно в Русия. Това е нещо като партизанска журналистика, но не сме първата разследваща медия. От началото на войната Медуза е шестата руска медия, обявена за нежелана организация. Да бъде определено като такава, призоваваха много руски политици. Сред най-яростните противници на Медуза е и създателя на частната военна групировка Вагнер. Света днес си припомня едно от най-големите зверства в историята – Холокоста. И затова се отправяме към Терезин – еврейско гето и концентрационен лагер. В него между 1941 и 1945 година живота си губят 33 000 души. А какво е да оцелееш след 4 години в ужаса на Терезин и въпреки това да запазиш усмивката си? Вижте историята на Гидон Лев. Теодора Гатева и операторът Владимир Богдански се срещнаха с него. Гидон Лев, на 87, оцелял в лагера Терезин. Спомням си, че ми беше студено. Имах раница, носех и куфар. Беше студено, чувствах се изморен. Беше ужасно. Единственото хубаво нещо беше, че мъжът, който вървеше до мен, ми помогна с куфара. Това е първото. Второто, което помня, е как ни казаха да отиваме в бараките. Терезин или Терезинщад съществува от 1941 до 1945 година и представлява гето и концентрационен лагер. Според различните източници, в Терезин са били изпратени между 9 и 15 000 деца. Оцелели са около 100. Гидон е едно от тях. Двете най-страшни неща в Терезин бяха глада. Да си гладен от сутрин до вечер. Нямаш хладилник, където да бръкнеш. Нямаш шкаф, откъдето да си вземеш парче хляб. И второто най-страшно нещо беше страха да не бъдеш изпратен на изток. За първи път Гидон Лев се връща в Терезин миналата година. Има възможност да види рисунка, която е направил през 1944 година. В най-тежките години, 1942-43, тук са умирали между 150 и 180 души на ден. Най-страшният момент беше и най-тъжният, защото за кратко време аз живеех в малка стая, може би колкото гардероб. Бяхме аз и майка ми, и една млада жена, и малко момиченце. И аз бях малък, 6-7 годишен. Името й беше Маричка. Нашите майки отиваха на работа в 6 сутринта и ни оставяха сами да правим каквото искаме, да играем, да тичаме. И разбира се, аз се влюбих. И един ден
Майка си дойде и каза, утре трябва да идем на гарата. Аз я питах, защо? Защо? На следващата сутрин тръгнаха. Аз плаках. Бях много тъжен. А и много изплашен, че могат да изпратят и мен. Сега, според човека, който помни ужаса на еврейското гето и продължава да минава през живота с усмивка, най-важното е до младите хора да стигне истината за Холокоста. Да помним, за да не позволим да се случи отново. Президентът Румен Радев отдаде почет към жертвите на Холокоста. В този ден отдаваме почет пред паметта на всички жертви, загубили живота си по време на Холокоста. В мрачните години на Втората световна война България не допусна нито един свой гражданин от еврейски произход да бъде изпратен в лагерите на смъртта, написа президентът в социалните мрежи. Народното събрание почете паметта на загиналите в концентрационните лагери с минута мълчание. Днес изразяваме почетта си към тези български депутати, начало с заместник-председателя на Народното събрание Димитър Пешев, който в условията на война и под заплаха на личната си сигурност и политическа съдба застават открито срещу натиска за депортирането на българските евреи. Това е подвиг, направен от нашето общество, който и до днес трябва да ни напомня, че единението на този народ е всичко, от което имаме нужда. Днес повече от всеки друг ден в календара трябва да бъдем малко по-смирени, за да си спомним за имената и лицата на онези повече от 6 милиона евреи, мъже, жени и деца, чийто живот насилствено и против всички Божии закони е погубен. Развитието на индустриалните зони е фокусът на Министерството на иновациите и за това са заделени 20 милиарда. Днес министър Александър Пулев беше в две от най-големите индустриални зони в Истанбул. За развитието на индустриалните зони у нас са осигурени финансови средства, обясни министър Пулев при посещението си за обмяна на опит с подобни паркове в Турция. Всички 10 програми с общ ресурс 20 милиарда лева. По линия на плана Министерството на иновациите и на растежа подкрепя много активно индустриалните зони. Индустриалният парк Берлик е изграден с подкрепа от страна на държавата, но без финансова помощ и се управлява от инвеститорите. Управлението е много прозрачно. Извършва се от самите участници. Те съставят съвет, който сам взема решенията за инвестициите и за това е привлекателен. Между България и Турция бе подписан меморандум както за развитие на индустриалните зони, така и за работата на развойните центрове към тях. Едно от изключително важните неща за турските компании е да могат да намерят подходящите кадри в България, да ги задържат, но и да развият определен технологичен капацитет. Именно добре подготвени кадри са проблем за турските инвеститори у нас. Най-голямата трудност е въпросът с работната ръка, тъй като след влизането в Европейския съюз, повечето от квалифицираната работна ръка премина в Средна Европа. Апулев даде пример скорошното споразумение в областта на енергетиката между България и Турция. Имаше среща в Турция на най-високо ниво между президента Радев и президента Ердоган. Те успяха да постигнат едно ключово, бих казал дори историческо споразумение в сектор енергетика и ние сме тук да използваме тази позитивна инерция и да надградим. А министър Пулев посочи, че всички 10 програми на Министерството на иновациите подкрепят активно развитието на индустриалните паркове у нас. Български младежи работили в кол-центрове у нас, екстрадирани в Германия, разследвани и съдени за финансови измами. Показвали сме ви поне няколко такива казуса. Тази вечер по следите на тези престъпления тръгва предаването «Следите остават». Разследването гледайте тази вечер в 22 часа след Панорама. Част от кол-центровете за финансово инвестиране в България се оказват финансови пирамиди. Вече няколко млади българи, работили в такива кол-центрове, са екстрадирани, разследвани и съдени в Германия за измама в организирани престъпни групи. В рамките на една година, даже не пълна година, е работил в тази фирма. Някаква система имаше за набиране на клиенти, откъдето се набираха номера, имейли и имена на потенциални клиенти. И оттам вече ние се свързахме с тях. Как става измамата? Разказват двама души, работили в такива кол-центрове. Тя си е класическа Понзи схема, която съществува от хиляди години. Тези компании правят фалшив сайт за трейдинг. И основно се звънеше в страни, които са юрисдикциите на Интерпол, Европол.
И в момента не става въпрос дори за самия мен сам. Става въпрос, че на мое място би могъл да бъде всеки един човек. Значи тия наши деца ще се окажат, че трябва да платят едни крупни суми на пострадалите граждани, които не са взели. Какви ще бъдат обезщетенията за семействата на разменените в Шейново бебета, ще се реши от съда. Решението за това взе днес съветът на директорите на болницата, след като адвокатът на едно от семействата поиска 300 000 лева обезщетение. Правният анализ е обхванал 600 съдебни дела за период от 15 години. След него ръководството е решило, че е по-добре съдът да разгледа казуса. Моята задача, която ми беше поставена от болница Шейново, беше да изготвя становище, основано на съдебната практика и специално на опита, който аз имам в изследването на съдебната практика в областта на медицинските деликти или така наречените известни в обществото лекарски грешки. Това, което установих от прегледа на съдебната практика, е, че подобни обезщетения в размер на около 300 000 лева са присъждани за изключително тежки увреждания на здравето, които водят до трайна и необратима инвалидизация. Сурва се завърна в Перник след 3-годишно прекъсване на фестивала заради COVID-пандемията, знаете. От тази вечер сурвакари от Пернишко и кукери от цялата страна започват да гонят злото с пожеланието, любовта и доброто да възтържествуват. При официалното откриване беше запален огънят на сурва, а официален гост на събитието беше президентът Румен Радев. През следващите 3 дни групите отново ще дефилират в надпревара за големите награди. Златната, сребърната и бронзовата маска, които връчва журито на сурва, фестивалът е част от културното наследство на ЮНЕСКО. И не случайно интерес към него е огромен. Разделяме се тук, но в Панорама тази вечер не пропускайте да видите специалното интервю на Бойко Василев с руския музикант Борис Гребенщиков. Спокойна вечер! За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!